Брата Цеци. Може да започне вашата презентация. Имате ли презентация или нямате? Ами презентацията това бе. Започваме! Започва презентацията. Да, според мен Гостурвака за нова година. С мухобойки. Мухата Цеци е изгонена. Тя е изключително силова, като гледам. По всяка вероятност от Кейто. Въобще ни дреме. Също има интересен диалог, динамичен, с хубави оценки. Кейто разбра, че Мухата участва в състезание и допуска пилота до Това не е състезание. Кейто, бе. Къде си виждал хей да ходят така с какво е това? противогаз? А какво е? Аз такова хей не съм виждал. Явно Сливен вашето хей е такова. Това е първото хей. Оценки от журито за креативност, уважаеми дами и господа, 8, 7, 8, 9, 9. Еми като не ви дадаха мухосол. Моля ви, дръжте оценките, че не могат да ги записват. Оценки! Още веднъж покажете своите оценки, за да ги запишат организаторите. 8, 7, 8, 9, 9. Благодаря ви. Отбора на Мухата Цеци, готови? Готови ли сте? 3, 2, 1, старт! Изключително пухкаво мляко. Някой свинг се появи от ляво или от дясно. Очакваме всеки момент и Тутанкамон. Така, внимание. Клеопатра излиза! Вашите аплодисменти! Стига толкова, Клеопатра! Иде, моето момич. Загърни с хъблията, загърни с. Дайте един халат. Клеопатра, която е цялата пяна от Red Bull. Аз повече не от това страчко. А къде е пилота? Виж, има височина с жапанка, хубава българска жапанка. Антони е сега излиза. И с изрязани ногти. Сега това е пилота и той се топна във ваната. Какво направи той? Оценките на журито за креативност. Не бързайте. 10 за Клеопатра и 15 ще дигнете. Гледай какво става. 10, мъжката част дига 10, женската малко по-лабава. 2 деветки. Аплодисменти, много добри оценки. И за Клеопатра само по пяна. 10. Как 10? 3, 2, 1, старт! Виждате, първото пяната е изключително лека. Няма никакво успешение на първо препятствие. Други хора скачащи кокили. Вижте как изглеждат хората, които се мислят за кенгуру. По трасето ще преминат скачащите кокили на Power Jump. Аплодисменти за тях. Power Jump, дами и господа, момчета и момичета. Вие сте! Ето ги! Старт, момчета! Направо от междузвездни войни идват. Това е нормална човешка походка. Така ходи всеки нормал. Ето. Тие ще дадат най-добро време. Аз като видя Мария така подскачам. Виж какво става тук? Не съм над себе си, Василев. Погледнете последния. С карирното елеченце. Той е поне на 6 Red Bull, според мен. Показва, че има крила. Няма нужда, моите момче, паси се, всички го виждат. Оп! Гледай какво салто. И салта се правят! Сега ако направим свещ, ще го призная във въздуха. И последно завърши с шпагат на финала. Никога не се знае какво може да изкочи от една кутия за обувки. А както би казал Мечо Пух, мирише на кутия за обувки, изглежда като кутия за обувки, значи е кутия за обувки. Ето презентацията. Започна, тя го отблъсна, каза, не ми звъни повече, няма да ти дигна. Не подкупни са. Да. Кеца е готов. Чакай да видим.
Да видим, опитам се да разгледаем сюжета. Не, му казва не, това е със сигурност 6-ти път не. Що път да не опитам? Съгласи се! Горчиво! Сега очакваме всеки момент да влязат родителите на пулката. Само да разбрах, къде е кума? Нали знаеш, господин Василев, че да кумуваш е все едно да целуеш Цецка Цачева или Мая Манолова. Голяма чест, ама никой не иска да го прави. Ние ще продължим нататък. Оценките от журито. Моля журито за вашите оценки. 8-7-8-9. Това е телефонния номер на Диан Донков всъщност, с 3 осмици. Звънете му по всяко време, той ще... Сами Жекова, вашия ще го изпишете по-късно. Ето Кеца е готов, дами и господа. Шубокс са готови. 3, 2, 1, старт! Шубокс е по трасето. Приближава първо препятствие. Отскок, успешно преминаване. Браво!